오, 어, 미세치네. Добър ден, уважаеми слушатели, в случая и зрители. Вие с поредицата от безплатни предизборни интервюта Битката в София, първите в листата отговарят. Поредността на провеждане на интервютата е съгласно жребия изтеглен в районната избирателна комисия в 23-ти многомандатен изборен район в София. Времето, с което разполагаме е 30 минути, съгласно регламента, който е подписан между Българското национално радио, политическите партии, коалициите и инициативните комитети. Можете да ни гледате живо в Фейсбук страницата на Радио София, както и в платформата Аз избирам на сайта ни benere.bg на колона на черта София. Днес, нас, днес наш събеседник е Калина Константинова, представител на Продължаваме промяната, кандидат в 25-и многомандатен изборен район на втора позиция в листата. Добър ден, добре дошла. Здравейте, много ми е приятно. Вице-премьер на ефективното управление в редовното правителство на Кирил Петков. Само няколко штрихи да припомня. Преди това заместник министър на економиката в служебния кабинет. Още по-преди това през 2013 съветник на Сен Василев, която беше министър на економиката, енергетиката и туризма в правителството на Марин Райков. Ами да започнем от ефективното управление. Може би една фраза, която не всички сякаш могат да изпълнат с съдържание. За времето, което бяхте там, мислите ли, че успяхте да го направите ефективно или да тръгнете в тази посока? Мисля, че направихме убедителните първи крачки в тази посока. А, примерно една от така най-големите ни задачи, която освен за подкрепа на гражданите, идеята да бъде и Основна подкрепа на бизнеса е създаването на едно гише за предоставяне на административни услуги, където нашата визия беше те да се предоставят в почтите. И освен това да вдигне малко почтите на крака, през това да разпишем един много хубав проект за нейната модернизация и дигитализация. В плана за възстановяване и устойчивост. Същност, в края на, на нашето управление, само за няколко месеца, успяхме успя да започне предоставянето на първите 30-40 услуги, които бяха социални услуги, но нашата визия е в следващите няколко години, всъщност, това да е едното гише, където всеки да може да си свърши работата в държавата. Очевидно, огромната а, така това ще бъде в услуга на ужасно много хора, които живеят в малките населени места, защото почтите там са единственото лице на държавата. Т.е. единственото гише, единствената... И обикновено на тях им се налага да пътуват, за да а, а, направят административните си услуги. Но истината е, че ние всички знаем, че бизнеса отдавна плаче а, за това да има едно място и едно гише, на където може да си свърши цялата работа в държавата. И това беше нашата визия. И смятам, че първите крачки са направени. А, за всичко останало, ако трябва да бъдем откровени, а, там трябва много време, за да се постигне ефективност. А, заварихме така един сериозно разграден двор, една раздута администрация, едни неефективни, разпиляни процеси на парче. Така че подредбата на този мастодонт, знаете, че Държавната администрация има 581 различни структури. Мисля, че всяка голяма компания изпитва, <laughs> дори <и> тя би <laughs> изпитала паника и ужас за това как се идентифицират практиките и вътрешните процеси на толкова много структури. Така че другата, така по-сериозна, Дългосрочна политика, по която стартирахме работа, беше за споделените услуги. Вие знаете, че България е на четвърто място на международно, в международните класации като аутсорсинг дестинация, т.е. предоставянето на споделени услуги в България а, а, бележи огромни успехи на световно ниво, но в държавната администрация такова нямаше. Така че всъщност направихме първите центрове за споделени услуги в човешките ресурси, в, а, и в счетоводството. и всъщност. Първия център за споделени счетоводни услуги, който ще обслужва 40 малки администрации в Министерски съвет, ще стартира работа точно след един месец. А пък за човешки ресурси, всъщност новосъздадените две Министерства на електронното управление и на инновациите не създадоха свой звена за човешки ресурси, а бяха обслужвани от звеното в Министерския съвет. Така че това е извън практика по така оптимизиране на, на администрацията в нейните общата администрация, тази, която е с помагателни функции. Извън това това и е подобрява много процесите. Има така една сериозна антикорупционна а, значимост, защото изведнъж процесите са централизирани, ползва се един софтуер, има ужасно много повече прозрачност и по-добър контрол. Така че това са типа политики, които а, ние белязохме едни първи крачки и първи успехи и а, ще се радвам да имаме шанса да продължим в следващото управление, да ги разгърнем в много по-големи мащаби какъвто е била и нашата визия. Пощите, понеже споменахте, хубав избор, но там пък имаше друг пробив, за съжаление, който също така говори за един друг голям проблем и висотата на IT кадрите в държавните структури. Изключително е трудно и честно казано на държавата е дори по-трудно, отколкото на бизнеса. Вие знаете, че в IT сектора има недостиг на над 200 000 човека които не стигат а, IT експерти, а, които. А, така, това забавя темпото на развитие на нашите IT компании. Можете да си представите за нивото на заплащането в Държавната администрация, колко трудно е да се, да се обезпечи с такива кадри. А и там направихме няколко стъпки. А, беше страхотно, че имаше и министър на електронното управление. Мисля, че а, това не е само една заявка, но имаше концентрирано усилие в посока на това а, да се работи много активно там. А, така, че и министър Божанов. Направи доста стъпки в тази посока. Също, той също така стартира и споделени услуги в, а, а, така обезп... в а, а, информационната сигурност и, а, и обезпечеността на, с а, експерти по а, информационни технологии. Така че това се надяваме, че ще помогне, но реално всъщност България трябва много активно да работи в това да изгражда и да създава хора с, с такава специалност и въобще да събужда любознателността и така, да насочва децата от най-ранна детска възраст, да се интересуват от информационни технологии, да могат да учат и всъщност, примерно в плана за възстановяване и устойчивост има 3,4 милиарда, които са за образование и за такива умения, които са свързани с, а, и с тем умения, с научни изследвания, т.е. у нези кадри, които най-много се търсят от бизнеса и то от този бизнес, който има най-висока добавена стойност към економиката, този, който има огромен експортен потенциал, всъщност да започнем да помагаме дечицата от най-рана детска възраст да се ориентират в тази посока, да, да тренираме техните учители, да можем да привличаме млади кадри, да бъдат учители в държавните училища. Една привидно социална мярка като увеличаването на това, което направихме в този кратък мандат, който имахме, да качим заплатите на учителите, минималната заплата на учителите на 1675 лева. Това привидно звучи като една социална мярка а, и поправенето на една неправда, която е има през последните 12 години, но истината е, че ако ти искаш да имаш кадри в економиката а, и да отглеждаш така Децата в посока на това да ги развиваш така, че те да могат да захранват бизнеса с най-необходимите му умения. Тогава ти трябва да имаш и едни млади, образовани, учители, удовлетворени, които се интересуват да учат, които, които се образоват през цялото време на тяхната кариера. Така че всички тези стъпки са в тази посока, всъщност, да успеем да подкрепим бизнеса, който има най-голям шанс и потенциал да вдигне стандарта на живот в страната. Какво ще кажете на тези, които. Ага. Така, изразяват мнение, че продължаваме промяната, управляват държавата като фирма. Чували ли сте? Че ами, така едно бизнес отношение, един бизнес модел има, който работи ли, не работи ли. Аз лично го приемам като комплимент, защото а, това са парите на хората и ако ги управляваш по начин, по който а, да можеш да създаваш максимално добавена стойност от това, което а, всъщност си получил, мисля, че това е най-правилният начин. А, тоест ако в държавата са влезли а, хикс на брой пари, ти да ги направиш хикс плюс 10 в, чрез инвестициите, които си направил обратно в бизнеса, това е най-големият комплимент, според мен. Така че бих казала, че бих се гордяла, ако това е посоката. Разбира се, възприемате. това. Изречение. Разбира се, смятам, че трябва а, това, което се събира от данъци да се гледа като инвестиция. Дали е инвестиция в конкретно в а, бизнеси, които имат потенциално да дигнат стандарта на живот, като експортно ориентираните компании или е инвестиция в здравето на хората, в здравеопазване, което пак ги прави по-работоспособни. Всичко това са инвестиции, така трябва да се гледа. Много а, така голяма част от а, това, за което говорихте, че искате да направите, е свързано с иновациите, като основа на конкурентна способността. А, някои неща се случиха наистина в България. Все още обаче сме назад. Колкото и отделни добри примери да има, колкото и да кажем, добрия пример на инсайт, при всички положения, но много още има да бъде направено, сравнено с а, други държави. Изключително сте права. А, много е тъжно това, което заварваме България на последните места и то далеч. Над далече над следващия а, по иновации, ние сме на последното място в Европа, и това е нерационално, според нас, предвид а, капацитета, който имат компаниите тук, предвид а, да, тези може да са малки примери, но те са големи а, успехи на световните пазари, на, световни, на световно ниво. В този смисъл. А, това беше един от фокусите в нашето управление и дори още в служебния кабинет, когато една от първите битки, така, която подехме, беше с Българската банка за развитие, чиято цел беше да подкрепя точно тези компании. Стартиращи компании, малки и среден бизнес, а не да отива в ръцете на 8 компании, приятели на властта. А, сега всъщност десетки хиляди компании получават заеми от ББР и биват подпомогнати в тяхната дейност и това е визията. А, всъщност по време на тези няколко месеца успяхме няколко. Ключови крачки в тази посока да направим защото все пак този бизнес се развива с подкрепа. Там има нужда от инвестиция, за да може да има спокойствие и runway. и от среда, действително, <laughs> да, която да я задържа тук и. За да се случи тази иновация. Така че всъщност ние заварихме една, един а, незавършен и неодобрен план за възстановяване, и устойчивост и нула оперативни програми, които да са договорени с а, а, Европейската комисия. Така че в момента за себе си оставихме. А, завършен и напълно договорен план за възстановяване на устойчивост, където за економическа трансформация има над 1,3 милиарда. Първата мярка от 260 милиона, която е грантова схема за малки и средни предприятия, вече е тръгнала и вече върви в подкрепа на тези предприятия. И всичките оперативни програми всъщност са договорени, като основно оперативната програма за иновации и конкретно способност тръгва още тази година и това са още 3 милиарда в подкрепа точно на тези бизнеси. Когато се оказахте в властта, предполагам, че сте осъзнали колко е трудно и колко много... Какъв голям екип от хора трябва да имате. Сега, отивайки на следващите избори, вече след като сте били в властта, имате ли достатъчно? Имате ли достатъчно, за да сформирате... Така, необходимите екипи по места на, на всички важни точки, защото се оказа, че всъщност а, може би цялата ситуация е била много по-голяма, за да бъде обхваната и оправена, отколкото тогава сте мислили и така ли беше наистина и с какво сега сте по-подготвени или пък по по-оплашени от би, вече като сте били там. Със сигурност не сме оплашени. <сък> Мисля, че доказахме доста а, недвусмислено, че ако има едно нещо в нас, това е, че не ни е страх. Напротив, връщаме се още по-нахъсани и още по-целеустремени. А, да, факт е, че се опитахме, т.е. започнахме ужасно много битки, които ги, се опитахме да ги движиме на твърде висока скорост а, и всъщност така се разпънахме на твърде много терени а, и това може би ни изигра малко лоша шега. А, но аз не мога да кажа, че е било дефект, че сме постигнали и сме направили повече от това, което сме си поставили за цел. А, истината е, че направихме едни убедителни първи крачки за това кратко време, което имаме. За 7 месеца, очевидно, не може да се разгради един а, така модел и схема, която е създавана а, 12 години. Това няма как да стане за толкова кратко време. А, но ние направихме първите крачки, а, направихме детските градини безплатни, направихме, повишихме пенсиите повече отколкото, за една година повече отколкото бяха повишавани в предишните а, 12 години спряхме корупционните канали за отровни храни на капитана Дреево, като една от най-силните ни битки изпечелени срещу корупцията. Реформирахме Българската банка за развитие, а, осигурихме ресурси през оперативните програми за смислени, базирани на истински адекватен бизнес модел, така да бъдат обвързани средствата, които се инвестират в българския бизнес. Така че със сигурност имаме много работа за довършване и това всъщност е и слогана на нашата кампания, а, защото го осмисляме, осъзнаваме и мисля, че всеки го вижда, не, става за толкова кратко време а и със сигурност имаме нужда от подкрепа. Така че сме отворени. Целият ми екип, между другото, с който работех, никой от тях аз не познавах преди да бъда в управлението и всички, всички, избрах по тяхната биография, препоръка, интервю. така че винаги съм на среща за прекрасни хора, които имат каузи, които искат да, да движат, да се присъединят към нас. Успявахте ли да контролирате промя... промените, които задействахте? В какъв аспект? Ами, във всяка, във всяка промяна някъде на върха, тя започва да се разпространява с концентрични кръгове навсякъде в държавата. Имахте ли достатъчно структури изградени, нещо в което мнозина така намират една от слабостите на продължаваме промяната, ако сложим от другата страна герб с години изгражданите структури, за да можете по места да помогнете на хората, които биха искали да направят нещо, а не са могли до този момент. Признавам, че в политически аспект а, ни беше трудно без регионални структури, защото ние нямахме изградена партия, когато влязохме в кампания миналата а, година, пък след това бяхме в управление, нямаше чак толкова много време, което можехме да отделиме на а, партийния, а, партийното строителство. А, всъщност бяхме ужасно фокусирани върху всички кризи, които се си изсипаха отгоре ни и върху това да си свършим работата вътре в кабинет. Но честно казвам, никога не сме загърбвали, не сме игнорирали регионалниято измерение на всяка една от политиките, които, които сме работили. Примерно в плана за възстановяване, устойчивост, това, което е заделено около, мисля, че над 400 милиона за индустриални парковете, то е точно с такъв аспект. Да бъде за развитие на регионите там, където има един голям инвеститор, около него всъщност да се направи инфраструктура и да се привлекат други компании, които са с някаква а, свързана дейност, така че да се изгради. Едно регионално звено на економическо развитие на места, които са извън а, така а, економическите центрове, които са твърде малко в, а, в България. Така че регионалното измерение сме го мислили и като економическо развитие, и като а, така ангажимент на политиките, примерно тези 70 милиона, които отделихме допълнително за... Допълнителни детски градини, ясли. А Всичко това а, знам, че звучат като само социални мерки, но реално това помага и на бизнеса. Ако една майка, детето има място в яслата, тя се връща на втората година. В по-голямата си част те се връщат обратно на работа, не остават още една година извън пазара на труда. Така че. Всички тези мерки, независимо дали на първи прочит са социални, те са в помощ на, на бизнеса и в нито един момент не сме забравили а, регионалното измерение на тези политики. А, честно казано, а, така партията е за да обслужва целите и това, което стига до хората. Така че ако ние правилно сме свършили първите стъпки от своята работа, мисля, че другото лесно се организира. Спомнахте малко по-рано за аутсорсинг успехите, да кажем, на България, но и това е един имидж, който сякаш трябва малко да, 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 да върви нагоре, да не се остава там. Абсолютно съм съгласна с вас. Точно за това трябва да се инвестира изцяло в връзката между науката и бизнеса. Точно за това са заделените след средства по плана за възстановяване устойчиво, за точно този диалог, за точно тези съвместни проекти, за точно тези центрове, където всъщност бизнеса да може да, да кооперира с, с, с научните изследователи, с научните работници, с докторантите и да създават нещо, което всъщност има добавена стойност и, и е иновация не е само изобретение. А, така че още от най-ранна детска възраст и в STEM центровете, в тези лаборатории, които искаме да, да има и в училищата, а всичко това е с точно тази насоченост да излезем от това ниво, което сме а, стигнали и да влезем да се качим. По стълбичката на добавената стоеност, още едно стъпало нагоре. Истината е, че то не става с пожелание и с стимулиране на няколко компании, които вече го правят. Това става с. Дълго, така, дългосрочна визия за това как след 10 години а, ти всъщност имаш индустрия, която захранваш и след 5, и след 3 и така нататък. Но от днес трябва да мислиш какво всъщност ще има нужда на пазара на труда след 10 години. И се надявам, че точно това сме заложили в тези програми, чието сезон те първо започват. Те ще бъдат основния инвестиционен а, инструмент в следващите а, 7 години. Така че се надявам, че точно това сме направили и се надявам да виждаме резултатите години на година, че вървим на там и се катерим по тази стълбичка. 25-и многомандатен избирателен район. Там живеете. Вие в една от, част, в една от частите на този район, нали така? А не, Или сега живея в Кривата река, но всъщност съм отраснала в Овчакопо до преди няколко години живях там. Така че там е моето детство. На този Бяхме едни от първите, които се нанесохме в блоковете, когато още се строяха и нямаше нито едно дръвче. Наоколо всичко беше само бетон. А, и още тогава си така, мечтаях за а, това, като ва, после го видях, че са го направили в Бразилия, да боядисам тези скучни сиви блокове в цветове, шарени. Това ми беше мечтата като маничка и си ги рисувах даже в училище. Това ли е лойката на разпределението ви в София? Всеки от вас да е там, където познава, знае, вижда някакъв се, че етап е ценно. от развитието. Разбира се, че е ценно, защото така можеш да разбереш, когато си говориш с хората, конкретните им болки, спомени, ти си живял с тях, ти си се спъвал в а, тези места, които пречат, знаеш какво е. Ако там е преминал твой живот, ти си много така по-отворен да, да чуваш и много по-прецизно можеш да подредиш тези приоритети, които има. Но все пак това не са местни избори. А, и въпреки това е ценно да можеш да си говориш с а, твоите хора и да се разходиш в твоя квартал, там където хората те познават. Знаете от дете, познават учителката ти, а, знаете, че хората обичат да, да, така, да, да имат информация от първа ръка, а не само да вярват на обещания и <съкък> празни приказки по телевизорите, както доскоро беше практиката. Така че ние залагаме на това. Предвид факта, че нямаме какво да крием и се гордеем с корените си, с семействата си, а, смятаме, че това е ценно. Добре, тръгвате според социологическите поручвания на минус от първото място. Каква е, какво е настроението? И а, въпреки че той миналия път не всичко беше хванато от социологията, какви са очакванията ви? Очакванията, че отново ще победим и това, което виждаме, е абсолютно идентично на това, което видяхме в предишната кампания, а, как ние помните, че в, нямаше нито една социология, дори в деня на изборите, която да ни, да ни показваше на първо място. Накрая спечелихме и това убедително. Така че сега очакваме абсолютно същото. Истината е, че хората не се хранят с, с социологически проучвания. Това са а, така цифри, които хранят егото на едни политически лидери, които това е за тях. Добре, много се коментираше, разбира се, вие и дали да се явите, дали да не се явите с един от очевидните си партньори, а, многократно обяснихте защо сте прецени, че е така, но след това в какви посоки сте отворени? Точно това ще я да кажа, че ние де факто се явяваме с тях, защото ние в тези кратки месеци, в които бяхме заедно, извън факта колко добре работихме заедно с Демократична България, ние на трите мандата три пъти препотвърдихме нашето партньорство и, и това, че ние всъщност се виждаме като коалиционни партньори. Така че разбира се, че ние виждаме управлението на държавата в коалиция с Демократична България. А, също така те имаха едни от най-успешните министри в кабинета, в едни от важните сфери. Аз смятам, че прекрасно се допълваме и че чудесно ще можем да работим заедно. и другото, което хората трябва да знаят, че всъщност ние сме единствените, които можем да просигурим едно стабилно управление на държавата. А, защото независимо какво показва социологията на Герб, те са сами. Независимо какъв процент вземат, те нямат полезен ход напред. Никой няма да управлява с тях и те нямат с кой да влязат в коалиция, за да направят стабилно управление. А, така че, ако, ня, ако на хората им е омръзнало да ходят на избори, имат така меню от опции, което могат да си изберат, а, за да са сигурни, че ще се направи един стабилен кабинет. БСП? Разбира се, въпреки някои разногласия, които сме имали по време на управлението, за всичко успяхме да се разберем и така между нас имаше един добър диалог. В така особено един момент на толкова сериозни и драматични кризи, висока инфлация, всъщност социалните мерки са важни. Ние ги припознаваме, имахме ги в своята програма още миналата година и смятаме, че в тези 12 години хората са и особено пенсионерите бяха докарани до една просешка тояга. Не е нормално един милион от нашите родители да са под прага на бедност с пенсии от 300 лева. А, така че това, което ние имаме като а, социална политика, а, социална ангажираност е по да върнем достоинството на, на, нашите възрастни родители, да подпомогнем младите семейства за това да решат да отглеждат децата си в България и да се чувстват тук добре, за да не иммигрират. Минималната работна заплата. Много важен въпрос. Как я виждате в бъдещето? Да, предвид бързият ръст на инфлацията, смятаме, че от началото на другата година тя трябва да се повиши до. да бъде 50% всъщност от средната заплата и съответно да достигне някъде до 900 лева от началото на годината. Защото така имаше различни сигнали в тази насока, но, но толкова е турбулентно всичко, което се случва реално погледнато. А, може да се каже, че всъщност вие откакто дойдохте в политиката, какво ли не се случи. А, така че а, опит вече има придобит. От тук нататък, понеже така в повечето интервю се казва, че всъщност основния ви стремеше към 121 на места. Не е ли това проява на прекалено високо самочувствие? Напротив, това е а, убедителната цел, която сме си поставили, както миналата път си бяхме поставили за цел да победим. Този път нашата цел е да имаме стабилно и спокойно управление, за да можем да довършим всичко, което започнахме в рамките на един 4 годишен мандат, защото нищо по-малко няма да ни е достатъчно да довършим започнатото. Най-трудната посока, в която се движихте и това, което най-много има да се довършва. Това, което е най-важно и приоритетно да се довърши, е антикорупционното законодателство. А, мисля, че, т.е. не мисля, знам и всеки го усеща, че а, несправедливостта в България е най-големия бич. А, това е бич за личното развитие, бич за развитието на бизнеса. А не може всички непрекъснато да бъдат ракетирани. В тези 7 месеца най-сетни бизнеса и хората си отдъхнаха от това да бъдат ракетирани. 12 години бяха лъгани, че пари няма за нищо, а всъщност България изобщо не е бедна страна, тя просто е безобразно крадена. И в този смисъл обаче не е достатъчно само да се спрат кранчетата и кражбите, а това, което трябва да се направи е да се да има справедливост, т.е. Да, да, да има възмездие и да бъдат наказани корумпираните и да се търси отговорно за всичко това, което се е случило в тези години. Така че а, това, което ни изпълна и миналия път беше нежеланието на един и коалиционен партньор и останалите партии в парламента, да направят смели крачки напред в така, борбата за справедливост и в съдебната реформа и в антикорупционното законодателство. Така че това е най-голямата задача. И това ще бъде лакмуса за кой иска да се продължат старите политики на, на миналото и на прехода, или иска да гледа смело напред в една променена и по-добра България. Когато разписахте толкова подробно коалиционното споразумение миналия път, сега ако се върнете назад, пак ли така бихте го разписали или вече в някои посоки сте видяли, че трябва да има други нюанси? Да, аз мисля, че това беше една страхотна добра практика. За първи път от никога, мисля, че това е прецедент, а всъщност Преговорите за това, какви политики а, ще се изпълняват, как ще, за какво ще се харчат парите на хората, всъщност за какво се съгласяват партиите, които влизат в коалиция, беше направено публично, онлайн и всеки в реално време може да проследи в сферата, която него го интересува, какво ще бъде заложено. И смятам, че а, това е една страхотна практика. А, и това, което направихме, беше за тези само 7 месеца, честно казано, да започнем работа по, може би, над 80% по всички неща, които записахме в тези а, десетки страници. А, но тези, тези първи крачки трябва да бъдат вършени. Имаме нужда от още, още време, за да, а, така, да се видят и да почнат да се берат плодовете на тези усилия, които направихме и в. А, и в Аз не момента. само за формата, питах, на, от която го направихте и открития диалог, ами пак ли така биха били нещата разписани сега? А, пред, предполагам не, не виждам не нямам не, не, видяхме, някаква, не, не видяхме някакъв недостатък на, на подхода който имахме миналия път напротив а, това даде да така една безпредседентна прозрачност в най-голям детайл да могат хората първо да видят каква е нашата заявка и след това да видят всъщност каква част от нея ние изпълняваме. Така че аз лично вярвам, че прозрачността е най-силното ни оръжие, онова, което най-ясно показва къде е лъжата и къде е истината. И всъщност ние нямаме какво да криеме, точно обратното. Истината е на нашата страна, така че колкото по-прозрачни сме, колкото повече достъп до данни, до информация даваме на хората, смятам, че... Това е най-добрият подход. И това е нашия начин на управление, различно от това, което е било до сега. За една минута, сега, която имате, какво бихте казали на някой човек, който на този етап не смята да гласува за вас? Как ще го убедите за кратко? Ще му кажа, че апатията е най-силното оръжие на корупцията. Ще кажа, че а, това е целта на всички, които искат да останат безнаказани, а, да вменят страх и бесилие на това, че хората, техния глас няма значение. А това не е така. А, всъщност а, ние държиме нашата съдба в ръцете си и а, няма никакъв смисъл нашата апатия да обслужва лошите. Много ви благодаря за това гостуване. В поредицата от безплатни интервюта, които предоставя Радио София, под мотото Битката в София, първите с отговарят. Наш гост беше Калина Константинова, представител на Продължаваме промяната, кандидат в столичния 25-ти многомандатен избирателен район под номер 2.